Уважаеми господин председател, уважаема госпожо Михайлова, уважаеми доктор Адемов, скъпи приятели, уважаеми господин Банчев, да не пропусна областния председател, скъпи приятели, кметове на общини, кметове на населени места, общински съветници и активисти на движението за права и свободи в Врачанска област. За мен е огромна чест отново да бъда водач на листата в 6-ти многомандатен избирателен район Враца. Огромна чест е да бъда част от този отбор, който виждам до себе си. И така както през последните две години ни се наложи да правим избори и да работим за движението за права и свободи и утвърждаването на нашата кауза и визия за развитие на България, напълно съм убеден, че и този път ще дадем всичко от себе си и ще постигнем по-добри резултати от предишния път, господин председател. Не защото трябва, а защото го искаме и всеки един от нас иска да допринесе не само за развитието на Враца и региона, а ни си иска да дадем своя принос за развитието на България. Минахме през много труден период. Имаше множество кризи, включително COVID-кризата, която ни направи замислени, затворени, изплашени. После дойдоха другите кризи и стигнахме до политическата. Ние от Движението за права и свободи не сме искали тази криза. Напротив, благодарение на вас и на парламентарната група и на целия актив от Движението за права и свободи, давахме всичко от себе си, за да има България редовно правителство, което да изведе народа ни от кризите. Положихме неимоверни усилия. Аз бях част от няколко парламента и от първо лице мога да кажа, че това, което правихме всеки ден, беше пример за другите. За жалост, останахме неразбрани. Отново ще опитам, защото това е нашето призвание. По отношение на Враца и региона, ние с колегите имаме сериозна концепция за развитието на града и на община по община. Не можем да разделим Враца от целия Северозапад, който през последните години, без да преувеличавам, ще кажа, че беше оставен малко на страна от държавните дела и неговото развитие не е това, което всички бихме искали. Община по община работиме и систематизираме нещата, които трябва да сториме ние като отбор и като екип. Всеки един знае, че там, където Движението за права и свободи има своите кметове и своите сериозни представителства в общинските съвети, сме направили необходимото общините да се отличават от другите. Защото това е наша задача, наша цел и за бъдеще си го поставим още по-сериозно. Само искам да споделя, че с колегите от Монтана и Видин, докато работехме в тези кратки парламенти, естествено с огромното съдействие на нашия народен представител Петър Чобанов, който беше и председател на Комисията по бюджет и финанси, разработихме един законопроект специално за Северозапада и се надявам с общите усилия и с консенсус, и с диалог, и с отговорност да успеем да регламентираме законово нуждите, които има Враца и региона. Благодаря за вниманието. Надявам се, че всеки един от нас ще положи максимални усилия да подобриме доста резултата и да продължиме напред. Благодаря ви.